Къде е България в тази среда? Къде е тази тема, тази голяма война, най-голяма война в Европа от 70 години в предизборната кампания и в българската политическа класа? Деян? Няма я. И това е нарочно. България не иска да я има вътре, не иска да я има на най-високо политическо равнище, не иска да я има на масово консуматорско равнище, бакалско равнище, което се грижи за това да върви живота всеки дневно както трябва, а другото не ни интересува. И когато някой се опита да му каже на такъв човек, а такъв човек това е мнозинството у нас, за съжаление, като се опиташ да му кажеш, ти хубаво си гледаш бакалията, ракийката, салатката, ами ако почнат да паднат бомби, той вика, няма такова нещо. Не, няма такова нещо. Да уточним, че става дума не само за това, че политиците знаят какво е положението, но не искат да тревожат хората, обаче невидимо работят за усилване на отбраната, въоръжението, службите и така нататък, защото Корнелия Нинова, например, беше казала в предизборните студия, че ще вземем милиардите за бойни самолети и ще ги превърнем в пенсии. Това не звучи много убедително като национална сигурност. Аз искрено се съмнявам, че нашите политици действително си дават сметка за какво става дума. Те си дават сметка, доколкото това може да бъде популистично, популярно, печелившо, да дава гласове сега в изборната кампания и само до толкова. Просто защото те са в по-голямата си част, да не кажа практически всички, политици, може би, партийни водачи, може би, но държавници не. Аз просто искрено се зарадвах днеска. Бях стреснат, макар и не особено трогнат и очарован от победния зов на господин Б. Борисов, когато той каза «Светът е война». Господи, аз това се опитвам да го кажа от началото на тази война, дори отдаве, подслушвайки твоите думи, ти нормално каза да говорим за тази ситуация. Ние не сме в ситуация, ние сме в война. Войната не е ситуация. Когато Борисов в 12 дни, без 5, без 1 минута, изведнъж се обяви за много правилен и поддръжник на най-правилното, това е така, от една страна безумие като логика, от друга страна виждаме отново неговия политически нюх, за който могат да му завидят неговите съперници. Защото от известно време разправям, че политиката се прави на бойните полета на Украина, българската политика се прави на бойните полета на Украина. Това си го обяснявам, защото когато побягнаха братите руси, може би са брати на господин президента Радев, който обяви Крим за техен, същия той господин президент Радев изведнъж каза, че да, Крим сигурно, да, ваше какъв ще е, обаче Донбас и Луганска област не са ваши, какви ще са? Да, не каза, че са украински, ама техни не били. Защо? Защото побягнаха. Е така се прави българска политика. Така си я прави Радев българската политика, така я разбира и господин Борисов българската политика. Вероятно, това му послание ще бъде използвано, ако се потвърдят прогнозите и ГЕРБ получи първия мандат, ще знаем след часове, ще бъде използвано, за да се състави, че е важно да се състави правителство в тази толкова, тя наистина е тежка, т.е. в условия на война, че България трябва да има редовно правителство. Напълно съм съгласен. Да. И аз така си помислих, ако има някаква вече действителна политическа логика, а не просто хвърляне на правилни лозунги в последния момент, обратни на други също толкова правилни лозунги, които хвърляше преди, нали, с обратно съдържание. Да, той се опитва да постеле една пътека пред едно бъдещо коалиционно правителство. Кои са точките или събитията, които да следим и в Украина, и в Русия, и къде съответно пък трябва да очакваме реакция и в България по
по тях и следващата власт? Ами това е за мен чудесна постановка на въпроса и веднага почвам да говоря без колебание. Украина, разбира се, фронта и всички подробности. Защото на 1 септември не очаквахме, че ще стане това, което стана и руснаците ще тръгнат да бягат. А в Русия мобилизацията и, разбира се, протестите против мобилизацията. Тези протести имат различен потенциал от, примерно, протестите на Навални. На Навални протестите бяха и по-големи като бройки. Тези са по-страшни за режима и по-ефективни. Защото отново става дума за война. А войната не е ситуация, в нея нищо не е ситуирано по достатъчно твърд и определен начин. В нея всичко е меливо. И не се знае утре един протест в Нов Дагестан или някъде другаде какво може да постигне. Не се знае дали няма пък да се отприщи масов отказ на мобилизираните хора. От трета страна, едно момиче гледах отзив, тя е от активните открити буркини против войната. Тя казва, е да, ама много сме малко. Мнозинството, за съжаление, са си страхливци. Страхливци ли са българските лидери, ако тук няма ясна позиция, бърза позиция? И какво да очакваме? Моята дума е мижитурки, ама и знам и други думи, да. Но по-добре да се въздържа. Може... Мисля, че евроатлантизма в България е основан на корупция и на надежди за крадене и още по-голямо крадене от европейските фондове. Това ми обяснява защо такава партия, като партията на господин Борисов, е, както ни казва социологията, водеща на тези избори, поне като предварителни нагласи. Доброто за България и за света е, че и двете водещи по нагласи партии са за Европа и за евроатлантизма. Едната, бих казал, декоративно и така нататък, но струва ми се, че това няма да бъде чак толкова празна декларация, колкото беше преди войната. Борисов няма да може просто да лъже европейците, че е с тях, а всъщност да работи с и за Москва. Той ще трябва да работи с европейците против Москва.